посрещна новата година с нова книга. Тя не е художествена, аналитична. В нея вплиташ елементи от хуманитаристиката, медиите, историята, психологията и социологията. В какви дози се съчетават обачите? Значи фокусът е върху лингвистичния анализ, естествено с критическата оценка, понеже основният ми метод на анализ е критически анализ на дискурса, но не можем, когато изследваме едно явление като медиите и начина за говорене на определена етническа група в медиите, не можем да избягаме от анализа и на ситуацията, в която се намира самата група, т.е. не можем да избегнем социалното, историческото, също така и психологическата настройка на обществото в съответния момент към тази дадена група, защото те всички се преплитат в начина за говорене за съответния етнос, тъй като известно ни е на всички, че дискурса е социален конструкт и той се определя от нагласите в обществото. Но всичко това е преплетено. В книгата си сравняваш образите на етническите общности в медиите у нас и в Великобритания. По сходен начин ли са представени в българската преса и в тази на острова? Точно в тази книга, нали, аз разглеждам само ромите в България и циганите и пътуващите хора в Великобритания. Като цяло това, което откриваме, доста сходни черти, като се изключи, нали, тия, които са типичните за отделните общности, да речем, както е при ромите в България, нали, цветът на кожата е отличителна характеристика, която не е налична при циганите и пътуващите хора в Великобритания, просто защото те са много по-разнородна група, но като се изключи тези културно-специфични характеристики и някои физически белези, сходствата са доста големи, а в други мои изследвания също се откриват доста големи сходства. Тоест, все още не мога да кажа дали е точно резултат от глобализацията или просто този обмен на информация, който е доста интензивен, всъщност с все по-голямото нахлуване на интернета, дали той отказва някакво влияние върху еднаквото представяне на тези тъй наречени малцинствени групи, но факт е, че начинът на представяне е доста сходен, въпреки че, нали, сме толкова различни като култури, британците и българите. Това, което е представено в медиите, просто сходствата са много, много повече, отколкото разликите. А доколко медиите използват и залагат на устойчиви стереотипи, за да отразят етническия друг, и доколко пък са склонни да се дистанцират от тях, да се отнасят критично? Ами, за съжаление, все още се залага на установените стереотипи и се поддържат, поне това, което съм наблюдавала до момента, като стереотипите продължават да се преповтарят, което пък води до допълнителното им затвърждаване, нали, са съвсем леки изменения, когато става дума вече за навлизащи нови феномени, като тероризъм, терористични атаки, когато става въпрос вече, нали, за мюсулманската общност, пък говоря. Но като цяло това, което е съществувало преди време, се наблюдава и продължава да се повтаря и до ден днешен, мога да кажа, защото след първоначалното ми изследване, което беше в началото на 2000-та, 2001-2005-та, направих последващо изследване през 2010-та за ромите и се наблюдаваха същите стереотипи. След това малко, нали, ми се отмести фокуса към другата религиозна етническа общност, която споменах, на мюсулманите, и там всъщност в период от 10 на години пак се наблюдаваха употреба на сходни стереотипи и опити за оборване на тези стереотипи. Имаше такива, което пък е положителната страна, че се опитват вече медиите и да оборват стереотипите, но въпреки всичко, като процентно представяне и използване на стереотипите, употребата на утвърдените стереотипи преобладава в сравнение с, нали, опита за налагане на някакви нови положителни стереотипи. На острова имат един блестящ боксов шампион като Тайсън Фюри, който може би е едно рекламно лице пък на ромската общност. В България имаме ли такава личност с такъв размах? От ромската общност ли? За съжаление, за спортист в момента не се сещам, въпреки че спорта всъщност е може би една от малкото области, в която положителното говорене и включването на точно тази общност като част от цялото общество се усеща най-силно, защото там негативизма е намален, особено когато дадена етническа група, нали, се свързва с спортни успехи, защото има ли успех, нали, това неимоверно носи положителни емоции, чувство един вид за общност, за съпричастност към това, което се случва. Но като фигура, която да е представена в медиите от ромски произход, отличила се, не, има учени, за които говорят, радиоводеща Кремена, на които
която отделя доста голямо внимание, защото освен, че е ромка, което тя и не крие, тя е и незряща. И това е причината, нали, да й отделят внимание. Факта, че успяла да излезе от стереотипа за ромите като необразовани, като нежелаещи да работят, да се развиват и така нататък, всички тези негативизми, които знаем. И е успяла, нали, да постигне нещо в живота си, въпреки трудностите, въпреки физическия недък, с който се ражда, и въпреки всичко останало, нали, защото все пак да превъзмогне произхода си, се оказва, че е трудно, въпреки, нали, опитите да се наложи мнението, че произхода не може да представлява пречка за нечия развитие. Понеже си мисля, че все пак членството на България в Европейския съюз до някъде променя медийната среда в страната ни, няма как да не попитам и след Брекзит, който вече е факт от днес, как очакваш да се развие пък медийното поле в Великобритания? Ще стане ли по-толерантно към етническите общности или напротив? Честно казано, аз не мисля, че Брекзит би повлиял в отношението на медиите към етнически различните. Може би не толкова към техните етнически различни. Мисля си, че ако изпитат някакво по-силно чувство, нали, те си го имат този национализъм техния, но ако това излизане от Европейския съюз им помогне да се почувстват по-сплотени и по-единни като нация, съставена от различни етнически групи, може би ще бъдат по-толерантни към етнически различните на острова, докато ще са малко по-негативно настроени към тези, които са извън него, защото все пак те вече не са част от тази по-голяма европейска общност. Но времето ще покаже според мен, защото на самия остров, нали, настроенията към Брекзита са също доста различни и не знам пък дали няма негативизма към взетото решение, дали няма пък по някакъв начин да се отрази и на начина на говорене за хората, които са си на острова.